Готови сме с нашето ново предложение. За още по-голямо удобство добавяме 300 безплатни минути за разговори в групата без допълнителна месечна такса. За да освежим имиджа ви напълно, предлагаме и безплатен телефон. Вече е по-различно, нали? С новите бизнес планове Business Flexi за малки фирми получавате по 300 безплатни минути в група за всяка нова SIM-карта и безплатни мобилни телефони. Business Flexi от Global.